Така. Това клипче ще бъде много кратко, защото не ми се занимава с глупости. Ще гледам да го направя под една минута. Искам да кажа, че някакъв пич се представя за мен в Skype. Нали, пише се Venom the Doctor. Всъщност Skype му е шанс 1199. И е говорил с някакви фенове и ме казва, че това съм аз, защото имал същия глас като мен. И всъщност се представя за мен. Лъгал ги е, нали, това, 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 това. Днес го добавих Skype, всъщност, базиках го и то още явно не може да схване, че това съм аз. Или може би може да схване, защото не ме е добавил в Skype. Но да, искам да ви кажа, това не съм аз. Аз няма да ви добавя в Skype и аз не би говорил с вас по Skype. Нищо лично, нали? Но в Skype си добавям най-близките приятели, които са, които са минали, които си говоря с тях, които ги познавам от много време. Просто фенове не добавям в Skype. Това може би го знаете във Facebook, добавям, но в Skype не. Та, този печага, добавете го, напсувайте го от мен, защото абсолютен мизерник. И защото може би е говорил всякакви неща, не знам какво е говорил всъщност. И това е много глупаво, защото се представя за мен и един вид... не знам дали е манипулирал хората, които са ми почитатели, това за мен е много обидно. Искам да кажа, печага, знам, че го гледаш този клип, знам, че си абсолютен мишкар и мизерник. Искам да си намериш личен живот и да престанеш да се представяш за хора, които всъщност не си, разбираш ли? Така че, благодаря ви, че гледахте този клип. Утре карам компютъра ми на ремонт. Всъщност няма да си слагам 4 ядра процесора, ще бъде 8 ядрен процесора. За което много се радвам. Другата седмица, вторник или сряда, ще ми пристигне компютъра. С удоволствие ще снимам на някоя игра. Може би ще ви изненадам, ще видиме. Та, това е всичко от мен. Клипчето стана малко по-дълго от една минута, минута и половина, минута, половина и 31 секунда, 2 секунди, 3 секунди. Да, това е всичко от мен. Напсуйте го топ, чак да го в Skype и да го духа. Чао!